Благодаря ви, но аз също съм се подготвил и затова съвсем така малко, но от сърце днеска часовете ще бъдат по 35 минути. Но вижте как ще протече. Значи след третия час, 9:35, ще ви помоля всички за 10-15 минути тук. Аз също имам повод да почерпя и ще ви почерпя. Така че за 10-15 минути ще ви поздравя и след това междучасието пак ще си имате и в 10:15 ще си започне четвъртия час и пак по 35 минути. Така че ще се видим в 9:35 тук. Благодаря ви. Уважаеми господин Тързийски, днешния ден е знаменателен за вас. Отбелязваме 25 години, откакто сте директор на Земеделска професионална гимназия Климент Тимирязев. Нека не забравяме, че само преди няколко месеца имахме възможността да празнуваме и 60 годишнината на нашето училище. 60 години, история, знания, опит, вдъхновение и творчество. 60 години, от които 25 именно вие сте директор на Земеделска професионална гимназия Климент Тимирязев, град Сандански. Едно от най-привлекателните училища в област Благоевград. Уважаеми господин Тързийски, работете все така неуморно и всеотдайно. Нека всяко ваше усилие и професионално начинание да се увенчае с успех. От сърце ви желая да задържите енергията, вдъхновението и надеждата на професионалист, осъзнаващ обществената значимост на своята мисия. Благодарим ви, че се грижите за нас. Благодарим ви, че изисквате от нас. Благодарим ви, че се опитвате да ни подготвите за по-сложните битки, които ни предстоят. Желая ви здраве, успехи, много късмет и много професионални успехи. Бъдете щастлив!